Господин президент, какво ще направим? Трябва да намерим някой, който да убие зомбитата. Да, аз прекрасният. Здравейте, аз съм Майкъл Едсън. Здрасти на всички тук заседаващи. Искам да ви кажа, че аз ще ви спася от зомбитата, аз ще убия зомбитата, аз ще спра зомбитата. Мен, моята супер прическа, разбира се, и моят пушко-пистолет или каквото се води там. Не знам, купих се от левчето. И искам да ви кажа, че господин президент, трябва ви само смелост, а вие нямате нещо подобно, така че аз ще ви спася от зомбитата. Само искам един хотел и мъничка такса, т.е. заплата, която да бъде около 1,10 милиарда долара. Мерси! Добре, сега това е картата на целия град, цялата държава, всичко, което ти трябва, за да убиеш зомбитата. По-червените места са с повече зомбита, розовите са с горе-долу и белите няма никакви зомбита. Това, което е чисто бяло е вода, защото водни зомбита все още няма, дано и никога няма. И има един остров, където е изолиран, там има хиляди змии, не ходи там, дори да има стотици хиляди зомбита, просто няма да оцелееш. Хотел Стенли, 3 звезди. Това е стаята ви, приятен, ще бъде неприятен, ама приятен престойте, нали те ви се вика?